Вот здесь заемостикует, растет. Да. Да их сразу не собьет, как? Не мика. Я вижу полицейский сказки. Оха. Маля с кубинката. Оха. Ти ги товара? Не казвам, а ги товара. Чао, ти ти ги не просъп. Глед, Коста, глед. А ти от дърнишките? Да, всички, не их знам. Не смеете.